Авторите, те са най-важните, те са виновниците за събитието, макар и скромно. Добре дошли на всички. Благодаря на прекрасните си деца, смея да ги нарека така. И с тази изложба поздравяваме всички близки, семейства, приятели и им пожелаваме весели и честити коледни и новогодишни празници. Уважаеми дами и господа, уважаеми гости, скъпи деца, скъпи родители, добре дошли на всички тази вечер тук в фоайето на Общинска библиотека доктор Иван Богоров. Като домакини ние сме много радостни, че за пореден път тук при нас е експонирана станалата вече традиционна коледна изложба от творби на децата от школата по изобразително изкуство Карловски арт колорит при Народно читалище Васил Левски 1861 година. Благодарни сме както на малките художници, така и на тяхната преподавателка госпожа Николова, защото в навечерието на светлите рождественски празници, на нова година, нищо не създава по-подходяща атмосфера от този приказен свят на детското творчество. Така че ако и на вас все още не ви е достатъчно коледно или празнично, със сигурност настроението на тази изложба ще промени това. Тази година изложбата няма конкретна тема и може би това е по-добре, защото трудно се вкарва в определени рамки детската фантазия, детското въображение, детското виждане за света, за празниците, за сезоните. Знаете, че през очите на децата всичко изглежда различно, а може би точно този период от годината, тези празнични дни, много по-приказно и вълшебно. А то може и да си е такова, просто ние възрастните сме го забравили, така че да благодарим на децата и на техните рисунки, че ни припомнят, че не просто е дошъл поредния скучен сезон в зимата, а идва нещо красиво, нещо интересно. И така като разгледа човек техните рисунки, като се слуша в това, което те разказват чрез тях, си спомня как самият той обичал и очаквал зимата, когато е бил дете. Защото факт е, че децата обичат зимата, независимо дали има много сняг или тук там е пада някоя снежинка, те винаги имат причина да харесват този сезон. През зимата са най-хубавите и весели празници, през зимата все ще има случай да си направим поне един снежен човек. През зимата всичко изглежда някак по-красиво, по-интересно, по-привлекателно за рисуване. Зимата предлага сюжети, които никой друг сезон не предлага. И децата показват, че великолепно се справят с рисуването на зимния пейзаж. Наистина природата около нас изобилства от вдъхновяващи гледки. Трябва човек просто да ги открие. Децата умеят да ги откриват навсякъде около себе си. Те се учат не само да гледат, но и да виждат красотата, да и се възхищават, да я претворяват, да се вдъхновяват от нея. Може би затова техните красиви зимни пейзажи толкова напомнят една замръзнала зимна картина, от която лъха много чистота, която изглежда много примамлива и която напомня, че винаги, навсякъде, по всяко време в живота ни има място за красота, за мир, за вдъхновение. Но особено усещане за тишина внушават тези детски рисунки. Така като се вгледате, почти може да усетите зимния хлад, да видите колко чист въздуха, почти да чуете как падат снежинките на фона на замръзналата земя, на притихналата природа. И от тази зимна, студена картина децата успяват да сътворят една истинска зимна красива приказка. Всичко е бяло в техния свят. Просто в техния свят зимата е красива. Зимата е красив и интересен сезон. Тя всичко обвива в една красива бяла дантела. Децата доказват с тази изложба, че добре познават цветовете, умеят да боравят с тях, когато рисуват зимния пейзаж. Те демонстрират, може да кажем, майсторство в търсене на безкрайните нюанси на бялото, защото снегът има много нюанси. Вие виждате топлите отражения на сградите, на дърветата, едва забележимите следи от присъствие на хора и на животни. Всичко това превръща снега в място с много нюанси. И децата умеят да го пресъздадат върху белия лист. И в техните рисунки снегът е оня магиосник, който превръща този студен, мрачен сезон в нещо много красиво, весело и интересно. Предполагам, сами се убеждавате, то се вижда от пръв поглед, че израствайки, малките художници все повече обогатяват уменията си.
изразните средства, с които работят. Така че тази интересна пъстра палитра от толкова много автори, сюжети, стилове, изобразителни средства, със сигурност така ще направи и нашия декември, и нашата зима по-интересна, по-забавна. Тя създава един съобразен диалог между самите творби и между творбите и публиката. Той е случай между децата, творците и между нас, възрастните зрителите. Ще ми се тук така да цитирам думите на един американски художник, Робърт Дънкън, който посвещава голяма част от творчеството си именно на децата и зимата. Той рисува зимата, защото смята, че това е най-топлият сезон. Рисувайки децата и зимата, той казва: аз рисувам надеждата. Всички ние имаме нужда от мъничко природа и зрънце волност всеки ден. Сигурна съм, ще се съгласите с мен, че творбите на вашите деца носят всичко това у себе си. Носят надеждата за нещо по-красиво и по-добро, носят волността на детския дух, природата през очите на децата. Така че по-често просто трябва да се вглеждаме в това, което децата рисуват и да се вслушаме в това, което искат да ни кажат чрез своите рисунки, защото то е най-вярното. Просто ако затворим очи и си представим за ми как бихме искали да изглежда света, в който бихме искали да живеем, ще се окаже, че той всъщност ни гледа от детските рисунки от стената. Няма нищо по-истинско и по-въздействащо от света, видян през очите на дете. Така че още веднъж от името на нашия екип, от името на вас, уважаеми гости, искам да благодаря на тези чудесни деца за тази чудесна изложба, която донесе тук при нас хубавия, веселия дух на зимата. Да пожелаем на всички, на децата и на всички вас щастливи, весели, коледни, новогодишни празници, една много успешна, здрава и мирна 2019-та. Да пожелая, разбира се, на добър час, успех на тази чудесна изложба и разбира се, да благодарим и на дамата, която превежда вашите деца през лабиринта на тайните на изобразителното изкуство, госпожа Николова. На добър час на всички!